Здравейте! Правя малко ревю на медиите, които продавам 8-инчовите. Това е модел с 4 ГБ RAM, 8-ядрен процесор на 2 ГГц, Cortex A75. Изцяло преведена медията е на български език. Ето, може да погледнете. Всички минута и под минута са преведени на български. Абсолютно няма никъде нещо останало на английски. Това е медията. Android 13 с 4 ГБ RAM, 32 ГБ ROM. Това е началният екран, който в момента е зададен, като има още 11 начални екрана в иконата теми. Тема, ето я. Може да видите, когато искате тема. 11 имате на разположение. Безплатни, активни. Като включително на около 5-6 от тях и може да промените цвета на цялата тема, облика. Че ето, вижте. Нали, това също може да се случи. Както вие си решите. Мерът има доста добро регулиране на светлината, като вечер наистина става доста тъмничка и е много подходящо вечер да се кара. Няма проблем, не дразни очите. Няма да ви заслепява вечер като карате. Така, да ви покажа как се държи медията. В случая тази медия е 4 ГБ RAM, 32 ГБ ROM, 8 ядрена. Има 4G SIM slot за SIM карта, включително има и вграден вентилатор. Така че никога няма да прегрее. Това е иконите с приложенията. Има DSP процесор за доста добър звук. Отделно има Surround, който може да регулирате точната позиция на седение, да се направите точния център на звука. Допълнително усилване на басите, преден и заден канал. Отделно звукото поле. Отделно има медията, има субвуфер изход отделен. И ако сложите суб бас на изхода, може да отрежете с low pass филтъра, да отрежете точно честотите на тон колоните на вратите. Да не дават бас. И така може да получите доста добро звуково поле в колата. Така, да ви покажа как зареждат по принцип приложенията. Ето, примерно ще хванем Google карти. В момента няма нищо заредено. Всичко се случва в рамките на 1-2 секунди. Няма мислене, лагване, чудене. Ето, примерно Waze. Отново няма никакви проблеми с него. Вечер се включва тъмния режим, през деня е бяла картата. Така, Google Play магазина, разбира се, трябва да сложите профил, аз съм сложил за тест. И тук, разбира се, всичко отново върви. Като мерят разполага с много добър QLED HD екран, което значи 1280 по 720 екран на 8 инча. Това е много добра резолюция за този размер. Ето. Екрана е, цветовете не се променят. От като ъгъл да го погледнете, винаги се вижда добре. Няма избледняване на екрана, побеляване и да има някакви ядове отстрани, като го гледате, няма проблем. Вижда се прекрасно във всички позиции. Така. Настройките ги видяхме. Това са основните настройки.
като български. Ето имат и RGB бутони. Много е подходяща и за Шкода. Зелено може да светят бутоните. Или червено, както е в случая на Passat и на VAG групата. Сила на звука може да регулирате всяко едно по-отделно колко силно се чува. Задната камера поддържа HD стандарт до 1080p. Няма никакъв проблем. Логото е зададено Volkswagen да бъде. Аз съм го задал. Имате електронна инструкция за работа с медията. Новите медии нямат книжки. Идват с електронна инструкция. Всичко е описано. Bluetooth, връзки, телефони, музика, как да пускате клипове. Всичко е описано тук. Няма проблем. Може да четете и да разгледате, ако не ви е ясно нещо. Радиото е с RDS. На този прозорец може да зададете Waze да стои. В случая се влиза в настройки, навигация под разбиране и давате Waze. И тогава, когато натиснете този прозорец, ви отваря Waze. И когато дадете Home, ето Waze остава в прозореца отворен и се работи през цялото време, докато вие си карате. Същевременно медията поддържа разделен екран, където може да пуснете флаш да задържате, може да пуснете карти също от едната страна, може да пуснете радио от другата и от тук избирате кое да работи. Като тук може да пуснете и в случая може да пуснете и YouTube, например. Пускате го първо да тръгне и после натискате пак така. Ето го YouTube и в момента и карти. Като също може да случи и с Waze. Да имате едновременно две приложения на екрана. И когато дръпнете, което си изберете, то остава. Екрана просто се вижда прекрасно. Никаква загуба на цвят и на контраст. Така, ако имате въпроси, питайте, ще ви обясня за медията. Същия софтуер се използва и за 6 и за 8 ГБ версиите, като 6 ГБ RAM версията е с 64 ГБ ROM, 8 ГБ версията е с 128 ГБ ROM. Тази е 4 ГБ RAM, 32 ГБ ROM. Всичките са с 8 ядрен процесор на 2 ГГц Cortex A75 Android 13. Изцяло преведено на български. Така че няма да се притеснявате. Всичко е ясно. Ако имате въпроси, все пак ми пишете. Няма проблеми. Ето го намалено до край. Светлината, който се притеснява, че вечер ще му е много светло. Медията става достатъчно добре тъмна. Няма да дразни очите и да се набива. И същевременно, когато се усили до край, става достатъчно ярка за през деня, когато е слънчево. Няма никакъв проблем. Това от мене. Ако имате въпроси, пишете ми на лично съобщение или под клипа отдолу. Ще ви отговоря.